Оригинално е Боряки Джамудрески. И за най-готините чорбаджи, за кумовете, за всички гости. За Йоана специално, за сестричката на булката. Айде, Йоана! За Йоана! Поздрави специално за най-готиния младоженец, за Ихтиманеца. Ихтима! И поздрави само за Иван специално, за племеника на сватбаря. За Иван и за неговата съпруга Кючека продължава. За сестричката на булката. Айде, Йоана! И още една пара пристига от чорбаджията Кючека да продължава оригинално само за най-мощния чорбаджия. Айде! И още една пара от зетия специално от младоженеца Кючека продължава оригинално. И още една пара само за чорбаджията, за най-мощния чорбаджия. За най-готиния чорбаджия няма такъв. Айде, Яша! Яша! Чорбаджиката специално само за най-добрия съпруг, специално за чорбаджията. И продължаваме с Кючека за шефката. За шефката, шефката. За шефката, шефката. За шефката, шефката. За шефката, шефката. Haydi Dimitrovgrad, haydi Yaşa. И още една пара от Деко, неговия зет специално за чорбаджията. И от кума още пари. И от кумичката само за най-готините чорбаджи специално. И Кючека продължава за най-добрата фамилия, за най-мощната фамилия. Ранчо за чорбаджията специално за най-мощния, за най-мощната фамилия.
you very much. Oh, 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 oh. Браво, браво! Бяхте чудесни! Благодарим на двете сестри, на техните прекрасни семейства. Ганчо, собственичката дойде и ми съобщи, брат, че отвънка има оплакване, леко да намалим апаратурата. Защото нещо има някакъв проблем с полицията, ама няма нищо, съвсем лекичко, така. А ние продължаваме с родата. Само добре. Петко, когато сме готови, каже. А ние сега ще продължим с родата на Христо, който се отнася за Красио и за неговото прекрасно семейство, за неговата съпруга Стевка, за неговата дъщеря Теди, за неговия зет Санчо, за неговата майка, също така за неговия прекрасен син, за цялата ви фамилия. Заповядайте на дансинга. Съобщавам още един път, да сме наясно, минаваме мъжката рода на Христо, след което ще продължим с сатанаците и после с родата на Зинка. Здравейте, добър вечер, Санчо. Здравей.